кухнята вече. Иван нещо странно приготвя. Странно за някои, за други традиция. Не толкова. Всъщност ще е постно ястие, Да, подходящо постно за ястие. постите. Пак ви предлагаме вариант да разнообразите постното Да. меню. Какво ще приготвиш? Ще започна с малко предисловие, как ми хрумна да го направя това нещо. Оня ден във фитнеса идва една жена при мен и ми казва: здравейте, вие не сте ли Иван, който готви при гала? Аз съм. Трябва да ви кажа, че зелката, която направих този ден, е една пълна зелка с дето беше отвратителна. Те всички харесаха и излъка веднага. Да, но така беше отвратителна. Аз си правя сини сливи с прас. Така. И това мога да го приема, но вашата зелка беше много гадна и затова реших сега да направя... Зелката беше много хубава, аз се уверявам. А тя как е разбрала, като не е опитала? Направила ли си я? Може би идеята за ориз, стафиди и ябълки е ужасила. Да, страхотна беше зелката. Сега обаче искам да пуснем четвъртата седмица, да припомним на зрителите, тъй като това е четвъртата седмица от постите, какво от понеделник. Но да припомним какво се случва в нея. Така, значи строг пост с изключение на съботата и неделята, като това разбираме, мазнини може само растителни, без животински продукти. Това е ясно. Да, дори може би трябва да изключим и мекотелите, които казахме, че по принцип може. Събота и неделя, олио и вино. Това не е най-строгия пост, който дори изключва термичната обработка. Чакай сега, това като го виждам показва, че през седмицата няма олио, т.е. няма и мазнини растителни, само събота и неделя има олио, може би мазнините от това, което ти беше казал веднъж, авокадото, много масло, ядките, по такъв начин да набавим мазнини, но не допълнително. В моята рецепта не е точно така, защото... Това е съботно-неделния вариант. Съботно-неделния вариант. Казвай какво ще приготвиш. Значи банички с сини сливи и прас с един сладко-кисел чушков сос. Особено звучи, трябва да си призная. Да, особено, но в българската кухня има телешко с сини сливи. Да, има. Така че... Тя е северняшка рецепта, знам. Да. Телешкото, не може да го съпоставим с праза, но все пак... Каквото ни позволяват постите. Така, малко мазнина, зехтин, който не е върджин, за да можем да го обработваме топлинно. Така ли? Да. А върджин не, че не можем, а просто разваляме... Просто няма смисъл, няма смисъл. Така, прас лук, ще помоля после за малко съдействие да наглеждаш там нещата. Аз затова теб те моля. Естествено. Така. Сега, накиснат съм сините сливи в малко вода, защото те са сушени, трябва малко да набъбнат, за да можем да им извадим костилките. Така, аз съм ги извадил на повечето, но съм си оставил една, която ще е цяла и ще ти кажа защо. Ще овкуся цялото ястие, ще му сложа и малко карамфил, което е много силна подправка и особено неприятно, ако по време на хранене попадне в устата ни връхче от карамфил, доста силен аромат. За да го спестим това нещо, взимаме една цяла синя слива, взимам едно връхче от карамфил и го забивам в сливата. Взимам още едно. Айде стига, карамфила с много силна миризма, аз също не обичам. Така няма да си пусне. И я пускам цялата синя слива, после ще я извадим нея. И по този начин няма да трябва да търсим връхчетата къде са, за да ги махнем. Добре. Така, малко да добавя вода тук на соса. Добре. Значи, слагаме сините сливи нарязани, за да се убедим все пак, че няма в тях. Да. Малко от водата, в която са накиснати. Да се задуши. Чакай, все пак постим, въпреки че... Да. Някой, ако не пости, иска да си направи рецептата, може... Супер се справиш. Супер се справям и това ми пръска по дрехите, няма да върта повече, то тиган. Добре, ето ти бъркалка. Дай. Така, отстрани аз правя соса, който съдържа следното. Малко една глава лук, леко задушена, червена, зелена чушка. Да се задушат, да умекнат. Така, малко мед. В случая няма да извлечем нищо от полезните качества на меда, защото след термичната обработка те вече не са същи. Сладко-кисел е този. Киселото от кое дойде? Киселото от ябълков оцет. Защото само мед до тук видях, викам, какво ще стане кисело с чушките. Така, малко доматено пюре. Това къде ще го сложиш обаче? Отстрани. Добре. Отстрани по желание, който обича. Сега вече се усеща как се изпарява. Да, и усещам малко миризмата на карамфила тук аз. Усещаш ли го? Да. Добре. Лекичко, но го усещам. Ако мислиш, че стига да извадим тая цялата слива, която е с връхчетата,
Айде ще оставим още мъничко, защото тя така или иначе... По принцип, по този начин винаги може да се справим, когато има подправки, които искам да отстраним. Например, правим сос бешамел. Да. В прясното мляко е една цяла глава лук, в която правим лек прорез. Тук слагаме дефиновия лист. Набиваме топчетата черен пипер в нея и пускаме тази глава в млякото. После изваждаме, няма да ги гоним с лъжица. Да. Браво на теб. Така. Обичам ти полезните съвети. Радвам се, че съм полезен, ако съм полезен. Така. Сега корите за баница. Трябва да се намазни, няма начин. Мазните не са толкова страшни, колкото се спрягат в последно време. Така. Може да го дръпнеш вече от огъня. Да, мисля, че е готово и аз сама. Обаче има нещо, което може би също няма да ти хареса, но ще придаде малко автентичен вкус. Индийско орехче ли? Канела. Съвсем малко канела. Така. Все по-особено. Леко съм объркана, да. Не знам, аз обичам странни неща. Значи, не знам дали ще ми хареса или не. Има много хора, които не харесват тук единствено тези неща. Карамфил не обичам, но ето вадя го вече. Да, и го отстраняваме. Цялата слива, набодена с две карамфилчета. Вадиме и няма да я ползваме повече. Така. Сега малко от сместа. Трябва ли да чакаме да изтине добре ли? Няма проблем. Така. Така. Ще трябва обаче още мазнина. Добре. Да мажем. Така. Сгъваме. Мажем. Рецепта като тази не са да седнем и да се нахраним, а просто малко да си изпитаме сетивата. Така. Така. Ако искаш, ще ти дам да направиш една. Няма да направя, ти сгъни, защото няма да се справя. Аз ще прочета и без това колегите ще пуснат рецептата. Аз ще направя соса. Така че, да. Добре. Ако искаш да соса. Ще го пасирам. Ето го, ето е рецептата. Банички с сини сливи и прас и сладко кисел чушков сос. За баничките, кори за баница, сушени сини сливи, един стрък прас, канела, карамфил, червен пипер. Като важното беше тук, че карамфила се забива в една синя слива цялата, без да се нарязва. За сос. Една червена чушка, една зелена чушка, половин глава лук, 2 супени лъжици доматено пюре, 2 супени лъжици мед, 2 супени лъжици ябълков оцет и една чайна лъжичка горчица. Така, това, което бръмчи е соса, който Иван прави. Отстрани познание, защото не всеки може да му да вкуса. Аз този сос някак си ще прочета баничките без сос, да ти кажа честно. Добре. Сега трябваше така да го сгънеш. Чакай аз да ти... Да видим, така го сгъвахме на две, нали? Да, още веднъж мажем. Още веднъж мажем, ма то почти няма мазнина. Какво мажем? Толкова е достатъчно. Достатъчно сега. Айде и ти. Така. Сега нова клица. Сега, на къде го... Много ли сложих? Какво направих? На къде беше? Да, на триъгълници. Значи това трябваше малко по-насам да дойде. Представете си, че е било така. Пак мажем, нали? Да. Така. И... Едната баничка изчезна, между другото. Не знам дали видях. Видях и откъде изчезна. Да. Въпросният човек не получи телефона, който искаше. Вика, чакай поне да хапна. Баница. Добре. Иване, много странни форми ми се получих. Чакай сега. Като рецептата странни. Колегите се подиграят, че трябва да отворя баничарница. Трябва, ама... Гледай, добре стана. Сега тук ще подгъна и това ъгълче. И сме... Гледай, моята е по-хубава от твоята, признай. Изрядна тази е моята, тази е на Иван. Да. Твоята е далеч по-мазна. Така, да, виж, моята не е избила тая мазнина. Я да видим сосчето, готовата рецепта и веднага продължаваме, защото има и други интересни неща в предаването. Значи прецеждам през цетка само соса и това нещо мога да го използвам. Не ми се сипа и другата баничка. Добре. Да. Добре. Само на тази. Добре. Хубава е, харесва ми рецептата и съм сигурна, че ще е вкусна.